Здравейте, приятели на БГ Футболни проби. Казвам се Мартин Луков и съм вратар на кипърския Кармиотиса. Искам да поздравя организаторите на този проект за шанса, който предоставят на младите таланти да бъдат забелязани не само в България, а и по света. Към моите футболисти пожелавам ви успех, както и не се притеснявайте да се запишете и да покажете какво можете на БГ Футболни проби. Един уникален шанс за вас и за вашите кариери. Успех!